Здравейте хора, аз съм Шалхис и ще играме Minecraft Maps. Стеглих мап. Стеглих много як мап. Чакай, че това не мога да умина. Малко стрелвам. Без искам. Извинявайте. После те ще направя. Какво? Да, да попеля. Една часа тръгва. Тук е български мап и са на български табеличи. Следвай. Чак. Не мога да... Папа, къде си кава? Като съм тъп. Тя ще да увелича малко екран. Следвай факлите. Следвай факлите. Следвай факлите. Скочи. Май минах мапът. Мапът. Хора, минах мап. Толкова лесен мап, никой не са го играл. Вау. Това е толкова лесен мап, че... Пак ще ви кажа, абонирайте се за мен, дайте лайк на клипът и това беше от мен. Дано да сте го харесали. Чао!